Mariyan Ivanov, Kerchev. Лично не минава обаче топката зад гърба на Мариян Иванов. Той помира с Иван Стоянов. Самоотвержен действие на Мариян Иванов. Мариян Иванов. Стоев. За Мариян Иванов. Петър Данасов иска топката. Мариян Иванов разтегна надясно към Юли Ненов. Ненов достига. Изведе по крилото Мауриес. Пак добро заставане на Мариян Иванов. We'll be right back.
Мариан Иванов продължава битката между него и Венци Василев.